Апостол Павел казва: 3 пъти молих Господа да го махне, но Господ така и не го маха от него. Има ли нещо в живота ти, което е неприятно и не иска да си отиде? Молиш се, стараеш се, полагаш усилия, работиш, правиш каквото можеш, но то не иска и не си отива. Упорства. Днес ще ти разкажа тази част от историята на апостол Павел, която ни дава 3 извода, които ще ни помогнат да разберем как да се справяме в такива трудни моменти. И така да видим какво споделя с нас апостол Павел в 2 Коринтини 12. Той казва: а за да не се превъзнасям, поради твърде многото откровения, даде ми се трън в плътта, пратеник от Сатана да ме мъчи, за да не се превъзнасям. Виждаме как той сам си признава, че страданието и болката, които са дошли върху него в този момент, по някакъв начин могат дори да са полезни за това, че му помагат той да не се превъзнася, да не се мисли за нещо прекалено много и повече от другите. И това е първото нещо, което ни показва апостол Павел, че няма нищо сбъркано в това да страдаш, да те боли и да не преминава. Това се случва на всеки един от нас. Какво казва той след това? Затова 3 пъти се молих на Господа да го отмахне, да се отмахне от мен. Тоест, 3 пъти се молил на Господа, това нещо, което е трън в плътта му, това страдание, това проблем да се махне, но Господ не го е махнал. И виждаме, когато евреите бягат от Египет и пътя от Египет до обещаната земя от Господа е 11 дена, ако ходиш пеша с животните. Такова разстояние има. Съвременно географите са го установили това нещо, а те го преминават за 40 години. И това страдание и този проблем, който не може да отмине толкова много години, те са се мъчили, страдали, гладували, преди да достигнат до обетованата земя, обещаната земя. И вижте какво се казва във Второзаконие 8.2. И да помниш целият път, по който Господ твоя Бог те е водил през тези 40 години в пустинята, за да те смири и да те изпита, за да узнае какво има в сърцето ти, дали ще пазиш заповедите му или не. И това, както виждате, изключително много напомня на това, за което казва апостол Павел, да не се превъзнасям и поради това ми бе даден трън в плътта. Първото нещо, което трябва да разберем от тази мъдрост е, че болката, която идва в живота ни, тя не е задължително за да ни накаже, не е задължително защото нещо сбъркано има в нас или това, че тя не иска да си отиде, а защото това е възможност ние да се смирим, да бъдем търпеливи, да признаем, че ние сме просто хора и да разберем, че може би това е едно изпитание, което Господ ни дава, за да тества дали в този труден момент и в това изпитание ние ще се предадем, ние ще се съкрушим, ние ще се отчаяме или ще направим това, което правят мъдрите. Кое е това? Нека да погледнем втория извод. Следващото нещо, което ни казва апостол Павел в тази история е следното. И той ми каза: доволно ти е моята благодат, защото силата ми в немощ се показва съвършенна. И можем да видим нещо подобно в 1 Петрово 5. Облечете се със смирение, защото Бог се противи на горделивите, а на смирените дава благодат. И така смирете се под мощната ръка на Бога, за да ви възвиси своевременно и всяка ваша грижа възложете на Него, защото Той се грижи за вас. А в Исаия 40 виждаме: Той дава сила на отслабналите и умножава мощта на немощните. Тук ни се говори за това, че тази слабост на пръв поглед, която изпитваме, тя може да се превърне в сила. Тя може да е нещо, което да ни извиси, защото има още едно място в Стария Завет, в което се говори, че болката и страданието раждат плод в нашия живот. И това е плода на търпението. А търпението е нещо, което може да ни помогне да се справим с почти всеки проблем в живота си. Защото търпението е това, което често е необходимото нещо. Единственото и най-важно нещо, което ни е необходимо, за да можем да преминем през бурята и да продължим напред и да оцелеем трудните моменти в живота си. Но това не е всичко. Третият извод, който можем да видим от историята на апостол Павел от древната мъдрост
в Новия и в Стария завет е следното. Той казва: и така, с преголяма радост, по-добре ще се похваля с немощите си, за да почива на мене Христовата сила. Затова намирам удоволствие в немощи, в укори, в лишения, в гонения, в притеснения за Христос, защото когато съм немощен, тогава съм силен. Това, което виждаме от всички тези стихове и части от Новия или от Стария завет, е мъдростта, която ни показва всъщност, че начина, по който мислиме спрямо страданието и болката си, до голяма степен ще определя колко ще страдаме. Дали ще страдаме повече или ще страдаме по-малко. Защото апостол Павел ни дава пример. Той казва: намирам удоволствие в немощи, в укори, в лишения, в гонения. Начина, по който гледаме на страданието си, ако ние гледаме с негативен ум, по негативен начин на това, което ни се случва, то ще бъде много по-голямо страдание за нас. Но ако ние гледаме с удоволствие, ако гледаме положително на това нещо, така както до сега видяхме от това, което ни учат мъдрите, а именно, че това е изпитание, нещо, което е полезно за нас, нещо, което ще ни направи по-силни, ще ни кали, ще ни направи по-търпеливи. Ако видим, че всъщност силата, която човек може да придобие чрез слабостта и чрез страданието, и че Господ му дава тази възможност, за да го направи по-силен. Ако променим начина, по който гледаме на страданието вече няма да е същото за нас. И това са трите основни извода, които исках да споделя с вас от кратката история на апостол Павел с неговото страдание, през което е преминавал и не е могъл да се освободи от него, въпреки че се молил 3 пъти на Господ. Щом апостол Павел можем всички ние. И се надявам, че това, което споделих с вас, ще бъде едно добро напомняне, когато сме в трудни моменти, когато болката и неприятното е продължително и се хванем, че тръгваме да се вайкаме, да си спомним за апостол Павел. Да си спомним за това, че до голяма степен страданието, дали ще бъде по-голямо или по-малко, зависи от това как ние реагираме спрямо това страдание, как гледаме на него. Начина, по който мислим, определя дали ще страдаме повече или по-малко. Трябва да внимаваме какво влагаме и какво отношение имаме спрямо това, което е неприятно в живота ни. Всичко добро и до скоро.